уважаеми симпатизанти на Движението за права и свободи. Казвам се Сали Сунай и интересите са ми в сферата на политиката и управлението на хора. Част съм от кандидатската листа на Движението за права и свободи за общински съветници в град Варна. Искам да ви кажа, че местните избори са най-важните избори за жителите на един град, на един район и на един квартал. Тези избори са важни за нас, защото са пряко свързани с нашите битови и ежедневни проблеми в районите в града. Като започнем от трафика, от детските градини, от замърсения въздух, от реализацията на младите хора, от обучението на децата, от обучението на студентите до всички други проблеми, които се сещате. Хубаво е ние като жители да искаме промяната, която се случва в централните части на града, на градовете в България като цяло, да се случи и в крайните райони на града. Хубаво е тази промяна да се случи в сферата на чистотата, в сферата на енергийните промени, в сферата на образованието. Така както се случва в центъра, така да се случва и в махалите. Призовавам на местните избори тази година да гласуваме с номер 57 на 29 октомври 2023 година. Това е новото начало за ДПС, това е новото начало за град Варна.